имам проблем с лаптопа и съжалявам, но няма да снимам много повече. Вече като нали, имам нов компютър или лаптоп пак. Сега разграйвайте за новите клипове, които ще правим, но рядко. Такова, че пиша, ако ще ме обръщате внимание, може да спра плейлиста, защото няма смисъл. Никой не ме е харесал. Да, няма. То просто няма смисъл. Какво да правя? Няма смисъл за нищо. И всичкото. Няма смисъл. С новите видео може да продължа. Или да не. Или да ми пишете. Аз, като празна, ще се нямам пак. Но, и това беше от мен. Само да знаете, subscribe-айте, харесвайте, ако искате, гледайте епизодите, но не можах толкова много да направя, с което съжалявам. Много зла. Няма да ребя. Той няма да ми покаже директ. Само ще си оставя. Никога се разваля. Само да компютърка се развали и моментално чака малко. Чувам се. Добре, този компютър, като се развали, моментално ще имам нов компютър. И това беше всичко. Да съм го казал. И ако питате защо съм се забавил, бях в Германия, при баща ми и имам туалетно. Не знам дали се вижда екрана. Ще проверя. Това вижда се. И ще покажа какво съм правил в туалет. Не, моля. И първо ще следно. Ще отида, за да се изтира. Не ми трябва да си по-сомни. Бле. В всеки виск Фейсбук. Може би в момента ме гледате. What the heck is it? It's going wild. Приложение. Аз да няма виждате нищо. Съжалявам ви. Ето да. И сега ще ви кажа, че като завършна играта